Хъги, къщичка. Просто това е хипер трудно. Знаете какво накрадеш това? О, да! И здравейте, хора! Аз съм Руби Геймър и понеже от много време не бях качвал, реших пак да кача през по-малко от един месец. Виждате ли колко много правя за вас, да не знам, защо го споменах. Но всъщност не смятам да играя на една нова Roblox игра, която се казва I Just Wanna Take... Не се казва. Брат, не се казва. Която се казва I Wanna Test the Game. И повярвайте ми, тази игра ще ме изкара извън нерви, защото това би трябвало да е една от най-досадните игри в Roblox. На всичкото отгоре просто искам да видите описанието. Тази игра е бета, затова може да има много бъгове. Тази игра е бета тест. Да, казвам го отново. Добре. Ами, общо взето малко ме е страх да започна да играя тази игра, но трябва да го направя. Защото, нали, просто трябва. Така че, да, смятам да започвам. Сигурно ще бъде много забавно, нали така? Ами, не. Няма да е забавно. Ще бъде ужасно. Просто ще бъде ужасно. Трябва да бъде ужасно. Ако не е ужасно... О, това е шумно. Чакай. Чакай, това е шумно. Леле, майко. Добре. И... време е да влезам в най-спокойната игра в Roblox, нали? Ами не. Така, вътре сме. Всъщност се вижда доста нормално. Добре, сега. Да видим тук какво пише. Какъв беше това звук, бе? Добре, съжалявам, няма Shift Lock. Това е много лошо. Добре, да видим. Това. Тук какво пише. Така. W Swap Previous Tools. Swap Next Tools. Добре, значи... Така. Добре. Z Save. R Retry. Добре. Хубаво. И да започваме. Мятам, че няма как да е толкова. Добре, сега ви казвам, че това ще бъде най-ужасната игра, която някога съм играл. Добре. Опа. Също може да скачаме два пъти, добре. Какво е това? Какво е това? Добре, няма как трети път да е, нали? Опа. Вече почвам да се изнервям, започнах преди 2 минути. Добре. Така, добре, да видим. Добре, хубаво. Опа. Не успях. Не успях да скоча. Добре. То ме изпържи шив, брат. Какъв е това? Просто... И ми гледа с работа, пича. И това как ме докосна? Може да попитам това как ме докосна? Може ли да питам как това ме докосна? Не? Айде! Не! Защо играта ми забива така? Не. Какво? Добре, така. Продължаваме да играем. Какво? Не разбрах какво стана. Айде. Добре, направих го в грешната посока. Да умреш. Добре. Просто от сега виждам колко много ще ме изнерви тази игра. Това е първо ниво! Защо не мога да скоча? Кажи ми защо не мога да скоча? Защо аз не мога да скоча?
О, добре. Сега убиваме. Да. Добре. Добре. Не. Разбира се, че трябва да скоча на едно място. Какво друго мога да направя? Да. Вече се виждам по-добре. Я. Много съм щастлив. Добре. Така. Все още няма да хвърля всичко от стаята си. О, повече не може да ми забива Roblox. Ай, стига, бе. Инвентар. Уау, пистолет! Руби Геймър. Който е умрял 14. Но хора, умрял сме само 14 пъти. Ей! Какво? Какво се случи? Какво беше това? Някакъв нуклеар лазер. Да, разбира се, че няма да скоча. Защо да скоча? Няма смисъл, нали? Мога да кляка. Добре, може би мога да мина през тия неща клякайки. Да, не мога да време да спирам. Благодаря. Благодаря за... О, човек. Ще се справим. Все някога ще се справим. Ние можем. Нищо не може да ни спре. Добре, може би само това, но нищо друго не може да ни спре. Абсолютно нищо. Скок, скок. Скок, скок. Скок, защо? Добре. Всичко е наред. Просто забавна игричка, която играя. Просто забавна игричка, която играем. Добре, то залетим. Не знам какво кажа. Добре, гледайте сега. Правим го. Не! Защо не скочи аутист? Така. Как ме изпържа, като съм на 3 км от това, майка? Добре. Така. Ще се справим. Ще успеем. Ето това е. Ях при следващия път, след това. Ето това вече е. Всички знаете, че това ще бъде пътя, в който ние ще го направим. Всички. Добре, така. Те трябва да съм много съсредоточен. Бум, бум и пак не ми даде да скача. Благодаря. Благодаря, игра. Респект към играта. Нали, както казах. Защо не пляскате? Респект към играта. Да, просто. Добре. Продължаваме. Не ми кажа, че и ти летиш. Добре, този не лети. Този път не ми даде да скоча. Благодаря. Не мога да разбера какво се случи. О, направи го! Какво е това? Да погледам от колата. Хей, приятел. Искаш да умреш, така ли? Искаш да те застрелям в главата? Искаш ли? Аз не застрелях. Няма ще. Добре. Поне вече успяхме го минем един път и знам какво следва. Добре, почти го направих, между другото. Правям се много по-добро от преди.
Да, и все пак няма го правя през остатъка от живота ми. Нещо бум. О, направи го добре. Сега просто трябва да скоча още. Не, направи го прекалено късно! Направи го прекалено късно, защото лазер изглежда сякаш ще гръмне всяка секунда и гръмва след 10 секунди. Добре, спокойно, нищо не може да се обърка, нали? Ха-ха-ха. Ами може. Между чуете защо все гледам на там? Ами защото там също имам камера. Да, да. О, направи го, моля те. Направих го за трети път и за трети път умрях. Поне стигнах до там за трети път, много съм горд. Да, благодаря. Так смятам да приключим днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, можете да се абонирате за канала, да харесате това видео и факта да се надявате да направя ново след това, което преживях днес. А сега ви казвам чао!